В последната си контролна среща Верея завърши наравно един на един като гост на гигант съединение. Домакините от гигант поведоха с 1 на 0 през първото полувреме, след почивката от Милен Мите в 55-та минута с силен удар от 22 метра изравни. След мача отборът на Верея се завърна от подготвителния си лагер в Смолен и до старта на първенството в Б-група ще се подготвя на клубната си база в Стара Загора. Контролата между Верея и Черноморе ще се играе в среда на тренировъчното игрище на комплекса в квартал Колю В първия кръг от шампион шампионата на Б-група, ще бъде домакин на септември си метли на 2 август, а часът за началото на двобой ще бъде уточнен допълнително. В първото си гостуване Старозагорци ще играят с Монтана.